Много наредно говориш. Паси мамата! Заради това така Това да не е пред нас, братко! Я че да бегам, че то... Тебе една маска се возеше вътре направо и да види топло и ти. Бе да те бутне нищо да се... Да, често казано верно. Вече съм песте като... Бързо ще ти изгасне тока. Мани. Ти снима ли беше? Какво? Нали беше апарат у тебе? Аз не знам корадото дали е правилно тук къде е. Да, но и тук как вървиш? Стопа ще говори по телефона. Ще остана нещо. Кое бе? Ето как? Той ти говори по телефона.